О, святи Боже! Благодариме Ти, Господи Боже, святи Исус. Благодариме Ти, Девола Барея, Татко. Свят, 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 свят. Свято дел си на Девола Барея. Няма, Господи, като Тебе, Боже, Девола Исусе. На най-съртоте Девола Барея, Исусе, Татко. Знаем, Боже, Татко, святи Исус. Махни се, нечестивецо, махни се вън, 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 вън. Вън, нечестивецо. Нямаш място тук. Нямаш място тук. Нечестивецо, Сатано, вън. Вън. Ето, Господи Боже, святи Исусе, Девола. Махни, Господи, всеки нечестивец